Иван Вазов. Коприва. Трънчев попита. Познаваш ли тази госпожа? Не. Шик. Прелестно облечена. Аз казвам великолепно. Някоя големкиня? Да. И аз за това извалих шапка. На всеки случай. Тя забеляза твоята вежливост и стана приятно. Та и аз неволно слезнах от тротуара да й дам път. Има в нея нещо наложително. Аристократизъм. Ах, чакай, и стражаря ти направи чест. Имаш право. Аз ти казвам, големкиния. Госпожата, която даде повод на този разговор между двама млади хора, Трънчев и Трифонов, минуваше вече нататък, придружена от една друга госпожа, по-просто облечена. Наистина първата привличаше общо внимание по богатство и модността на накита си. Ротонда боа, маншон, прелест. Както трофилото й, та и маниерите й, и цялото й същество издаваха охолната слободия и горделивост на едно високо обществено положение. Той ден беше Света неделя. Двамата приятели се отбиха от панаха да четат вестници. После седнаха да играят на табла. Когато стана часът 11:30, станаха и излязоха. Тук ще е, каза Трънчев, като се спря пред една къща в улицата. Със скромен изглед отвън, с четири прозорци, окичени с цветя в гарнета, вехти и напукани. Казаха ни надясно от фурната. Тази е, потвърди другият, като търсеше да види на вратата картичка. Сега е най-удобно време за това посещение, а ние ще го пропуснем безполезно лутане. Тие еднообразни софийски улици. Поозърнаха се, за да питат някого. Тогава се гледаха в дъното на двора вехта, прихлупена къща с две стаички. През прозореца им се мярнаха хора. Трънчев отиде да попита там. Той пригази смъка една локва пред самата врата и почука на нея. От слабото потупване тя сама се отвори и пред очите на посмутения Трънчев се представи една скромна гледка на сиромашка трапеза. Мъж и млада жена обядваха на една масичка, половината от която бе заловена от книжа и други вещи. На тая импровизирана трапеза в една пръстена разлата паница стоеше някакво ястие от буринак, което изпущаше пара. От нея Трънчев разбра, че това ястие беше варена коприва. Това беше всичкият им обяд на тия сиромаси хорици. Стайцата, малка и бедно послана, с едно желязно легло в ъгъла, с въздух, пазовонял на кухня, служеше за гостна, за спалня и за трапезария. И облеклото на двамата хора, които Трънчев завари при трапезата, хармонираше с бедната обстановка на жилището им. Мъжът, облечен в лякав сюртук над бяла колоса на риза, на която за икономия ръкавите и яката бяха извадени и турени на леглото. Съпругата му в една дрипава басмена рокля, престлана с избеляла престилка, с вехти петна по нея, получени от службата и в кухнята. Тип на бедно чиновническо семейство. При появлението на Трънчева жената се изчерви цяла, като че я уловиха в някакво престъпление и се вмъкна засрамена в другата стаичка, която служеше за кухня. Трънчев се извини и попита за къщата на големеца. Насреща, през пътя, в двора, оправи го мъжът с лека досада и хлопна вратата по тире му. Трънчев се върна при другаря си с някаква особена, зачудена усмивка по лицето. Ти, Трифонов, обърна се той към другаря си, като излязаха на улицата. Слушал ли си пословицата? Коприна носи, коприва еде. Да, какво? Там живее големкинята и мъжът ти. Обядваха. Знаеш ли какво им беше обядът? Коприва. Когато големкинята позна, че аз съм оня, който се поклоних у деве, тя сякаш потъна в земята от срам.
Бега веднага. При първо виждане не можах да я позная. Толкова се беше придрепавила. Любопитно е, кои са тия господа? Трябваше да дойдем в София, за да видим такива чудеса. Те се спряха пред портата, която им беше показана. Не му знам името, един писар, не знам в кое управление, отговори на питането им слугата, който излизаше из двора на големеца. Трънчев, забеляза Трифонов, това да ти е урок. Друг път пести поклоните си. За истинските големци. Няма нищо, бе, брате. Казвай се всеки му аго, да му е драго, отговори шеговето Трънчев, като бутна високата вратня.